Това е група X-Ray. И това е група X-Ray. Това също е група X-Ray. А това и това е X-Ray. Силата на хубавата музика. За вашето фирмено парти, сватба или семейен празник. Неподражаем репертуар от български и световни хитове, смесени с фолклорни мелодии и ритми. Изцяло на живо! Очакваме ви!